Леле, дивото копеле отлетя към гората. Мисля, че трябва да го проследим и да го приспим с нашата пушка. Да, мали, откъде идвате толкова много голи педераси? Мърш назаде! Здравейте на всички, днес ще играем The Whitetail Incident. Да видим за какво става на въпрос. Трябваше до сега сме чули за него. Сигурен съм, че е добре. Сигурно само си въобразява. Сигурно не са видели нищо. Просто е бил параноичен. Няма нищо и отвън. Както и да е. Ако нещо не е така... Джонатан има шотгън. Yes, Джонатан, браво, моето момче, ти си докарал шибаната помпа. Изглежда, тук изглежда като местото. Местото за какво? Еми да, щом има същия джип като вашия, сигурно да е тук местото. По пътя на лойката. Имам Дого. Дого! Ти с мен ли си, Дого? Искам да знам с мен ли си. Yes, Догото е с мене! Айде, Дого. Сега ще водя на едно приключение тук в дълбоката гора. Само не се отлепай от мен. Искам да си винаги близо до мен. Да можеш... Да! Дръж! Дръж сърната! Къде отиде, бе? Дръж сърната! Сърната дръж! Той е малумен. Добре, както ти да е. Явно си не си и гладен. Добре, аз ще я фана. Ще я фана с голите си ръце. Аре, Рекс. Ти че е бати бъгавото глупаво куче. Добре. Ами, ето го лагера. До тук добре. Здравейте, момчета, добър вечер. Тук има кръв. Има следа от кръв. Много тъмно те с палатки. Що така? Прав си, трябва да проследим кръвта. Това е много кръв, бе, бат. Тук са едно 16 литра кръв. Какво не е така? О, боже, не е труп. Кой си ти? Кемпър. После влиян има атак на... Може би нещо го такова, може би е било животно. Той може би е един от тези, които са ни извикали. Тук има нещо свети. Ебае! Имаш шотгън! Добре, взимаме шотгъна. Супер. Феноменално. Мога да гръмнем кучето. Не мога да гръмна кучето, това е много скучно. Ами хубаво. Айде, моето момче. Имаме шотгън, имаме 5 куршума. Мислим да стигнат. А той има ли куршуми у него? Май не има. Хубаво. Добре, имаме... Аз тук нататък вече уважавам много повече тази игра, щом имаме шотгън, с който да се защитаваме от лошите диви животни в тази гора. Точно така, Дого, давай напред. Фани шибания елен. И той просто се дематериализира в гората. Добре, няма проблем. Какво става там? Виждам някакъв култ. Момчета, вие сте почнали купона без мен, защо така? Сега ще ви... Добре. Сега ще падне с ръба. Добре, ти е просто шепнат някакви глупости. Какво подявалите става тук? Изглежда сякаш ще правят някакъв ритуал. Джонатан все още е жив. Трябва да го спаса. Ще спаса Джонатан! Ела пенес! Ау, ще... Каска! Чакай! Нямам куршуми. Защо нямам куршуми? Аз имам само 5 куршума. Те е топът по-далеко. Ау. Оп, тук има куршуми. Нема, нещастник! Тяй, че презареждам! Бей, бе! Добре. Успяхме. Може да му вземем сопата на това. Нали, тук някъде други куршуми са така случайно да ви се намират, момчета. Здравейте, Кемпър Дед. Вече със сигурност сте Дед. Малко ми избега левия бутон. Изглежда сякаш е позес. Какво значи? Какво беше позес, бе? Не какво значи, аз знам какво значи, ама не мога да си го преведа. Обладан. Точно така, Шаро, той е обладан. Мамка му, растат му рога. Леле, дивото копеле отлетя към гората. Мисля, че трябва да го проследим и да го приспим с нашата пушка. Да. Така съвсем случайно сега около вас тук да ви се намират някакви... патрончета. Има и Боб. Не знам с какво ще им помогне Боба, ама знам с какво ще им помогнат куршумите. Напред и нагоре. Шит, добре. Аз колко куршуми имам? Общо 12. Трябва да сме точни. Долу!
Добре, да се надяваме, че тия психопати нема са чак толкова много. Защото куршумите не е ми стигнат особено. О, шит. А! И зад мен ли бе? Абе, тия летат от всекъде. Я, стой, сега че виж. Те трябва да се оглеждаме много хубаво тук, за да не вземе да има някакви такива лоши атаки и помисли от хората, които ме атакуват постоянно. А сега вече летат от всекъде, добре. А! То не умре! What the fuck? Абе, ей, аз колко съм крив, само аз си знам. Няма куршуми! Няма куршуми! Куршуми, не, куршуми, да, куршуми, боб! О, шит, не можах да вземам куршумите обаче. Бе, куршумите, бе, брат! Аре, вземи си имайте куршуми! Йес. Сега че виж какво ще се случи. Пак! Бе, вземи си имайте куршуми, бе, аутист! Така. Ела, бе, букук. Ще се не види. Бах, ти не мога да взема тъпите куршуми 2 часа. Ай, тук има боб, гле. Мани. Добре, нека ходим към колата, защото явно май тук няма да ни бъде. Колко ми останаха? 7 куршума. Май няма да стигнат. Не. Ще гледам да съм точен. Презареждам късичка. Бей, бе! Тук няма ли някъде друга куршуми, бе? Аз останах с 3 куршума в оп. Ай, браво. Таман го казах. Идеално, браво. Браво! И да се оглеждам. Само да не се въртим окръг като идиот. Мали, откъде идвате толкова много голи педераси? Мъчно да. Мали, не, това не е човешко. Да, съберете се повечко, няма проблем. За всички ще има. Заповядайте, уловото колко щеш. Колко останах с 3 куршума? О, боже мой. Кучето е живо. Къде е кучето, бе? Кучето що не ни помага? Джонатан еволюира в шипа на Лелин. Мамка му той да умира толкова лесно. Тук има куршуми. И тук има куршуми. Аз не мога ли да бягаме така? Мали, то е малко бърз. Моля да го... Бегай! Колко куршума трябва да изде това говедо, бе? Мама, бей! Аре, умри, бе, цвер! Мали, това няма да е лесно. Добре, нямам проблем, аз съм... Охо, Боб, браво на мен. То право зади мен. Беги, манис. Какво стои си? Какъв е този череп, бе? Тия гилди да не са за зайци, какво става тука? Мали, усещам как... бей с тия рога! Урт! Не, колко куршума глътна, бе? Нямам куршуми. Тук има някакви отгоре на капака. Добре, успях да взема някакви. Вземи го, бе! Мали, аз ще умра. Не е препоръчително в момента да... Една трудна битка. Умра ли, бе, педал? Шара, ела го изяш! Помети го, искам да изядеш всичките улики, веднага. Само ще го изчистим от куршумите. Браво, ти хубаво лаеш, ама аз съм то, докъде сега се трепа с Елена. Developed by Blake McKinnon. Браво, много готина игра, много яка. Thanks for playing.